Така, здравейте хора, аз съм Дяволин и днес ще ви покажа как да сложите зад минимап за 1.8. Така, влизате в този сайт. IP-то ще е до описанието. Линк ще е до описанието. И ще влезете тук. Скролвате надолу, докато не стигнете до и тук. Първо трябва да инсталирате Light Loader. Кликате на това. Пак ще ви зареди тук. Давате малко по-надолу. Само ми зареди. Така изглежда много сложно и не. И стигате до тук. И трябва да натиснете .exe за Windows, ако сте на Mac, цъкате това, но цъкате първото, задължително .exe. Ще има линки за това, ще има линк в описанието и за този сайт. Така, давате Run. Ще чакате малко. И тук нищо не пипате, оставяте си го на 1.8. Това също не го пипате. Момент. Извинявам се, това ще го изрежа. Така хора, среждам, че спря клипа, не знам защо. Както и да е. Така, както казах, тук нищо не пипате, ставате това и давате OK. И трябва да ви излезе това. С кризисния профил, давате OK. След това се връщате към ето този линк, нали, първият, който ви показах, и цъкате на ето това. А за минимапа е като Race минимап, само че е подобрен и за 1.8 е по-хубав според мен. Ще дойде ето тук и сега цъкате ето тук на download, не някъде друго, ето тук горе. Ще почне да стегли един файл, стегли там и това вече може да го затваряте. Така, след това намирате този файл, който сте изтеглили, може някъде тук. Само трябва да намеря. Да, ето го. Местите си го на десктопа и натискате Windows Key plus R, т.е. Windows копчето и R, и влезте в Run и напишете %, след това влизате в .minecraft, трябва да имате папка mods, ако нямате, значи нещо се е объркало, но ако нямате, си я създадете си я, но ще имате. Влизате тук и поставяте този файл, който изтеглихте за минимапа, поставяте и също е с Optifine, теглите Optifine, но не го инсталирате. Просто теглите самия файл и го поставите тук и така вече имате Optifine и Voxel Minimap. Така, затваряте това и сега ще се пренеснем в Minecraft след малко. Така хора, след като стартирате своя Minecraft Launcher, идвате на Edit Profile, ето тук, и натискате ето това. Давате малко нагоре и трябва да имате Release на точка 8 Light Loader. Натискате това и давате Save Profile. След това натискате на профилите и натискате на Optifine. По принцип няма значение. Така. Но трябва да е или на Optifine, или на Light Loader. Аз ще го оставя на Light Loader. И давате Play. И ще се върнем, когато сме в игра. И така хора, вече сме в Minecraft. Давате на Single Player и влизате в някакъв свят. В момента не ме виждате, защото снимам с Frap, само с Camtasia, мога с Webcam. И както виждате,
Вече имате Sun Minimap. Но какво ще имате? Какво ще имате ли? Трябва да имате и Optifine, който аз нямам, понеже го махнах, защото ми забиваше. Но вие би трябвало да имате. Ако нямате, пишете долу в коментарите, но ще имате. Така с B правите waypoint, с X отваряте мапа, с M и Options може да си настроите опциите. В момента нямам скин, не знам защо. Както и да е. И това беше от мен. Надявам се видеото ви да хареса.